че и аз си спомни какво представляваше България преди аз да взема държавата. Нямаше пътища, нямаше железници, нямаше пощи, телефони нямаше. Нямаше училища, нямаше библиотеки, за университет да не говорим. Нямаше банки, нямаше съдилища, нямаше бирници, нямаше знаме. ГЕРБ нямаше тази държава. Нямаше театри, нямаше музеи. Преди мен в България работеха 25 работилнички. В момента работят 501 фабрики. Хранителни, текстилни, циментови, керамични, тухларски, въжарски, кожарски, машиностроителни, барутни и прочее. Накарах Народното събрание да приеме закон за насърчаване и покровителстване на местната индустрия. Да носят дрехи – българско производство, обуща – българско производство, чорапи, шапки, шалове, ръкавици, ризи, копчета на ризите – българско производство. Прокарах закон за пътните съобщения. Закон за субсидиране и стимулиране на всеобщата и всестранна просвета на населението чрез училищата, науките, театрите и литературата. Закон за развитие на селското стопанство и търговията. Изтеглих кредити, сключих заеми, привлякох чужди капитали. Модернизирах и селското стопанство. Внесох земеделчески машини, породи с добитък и култивирани семена и разсъди от Европа. И изпратих там, в Европа, момчета на държавна издръжка да учат агрономство. Миналата година, ако помниш, България излезе на първо място в Европа по производство на пшеница на глава от населението. Построих 1672 училища, 12 банки, 32 болници, 38 обществени бани. Прокарах 5343 км шосета. Построих железопътните линии Ориент Експрес, Ямбол Бургас, София Перник, София Радомир, Каспичан, Търново, Севлиево, Ловеч, Плевен, София, Пловдив, Чирпан, Нова Загора. Открих пристанищата в Бургас и Варна. Въведох пътната повинност. Всеки мъж от 21 до 52 години 5 дни в годината задължително, доброволно, по своя воля да чука камъни по пътищата. Въоръжих армията с модерни пушки и скорострелни оръдия от немската фирма Круп и френската фирма Шнайдер. Облагородих селата и градовете. Във всяко село построих ново читалище и амбулатория. Организирах междуселски пощенски служби. В София издигнах големи обществени сгради. Преустроих турския конак в модерен дворец. Построих сградите на Народното събрание, Българска академия на науките, Военното училище, Министерство на войната, Държавната печатница, Централна гара, Орлов мост и паметник Калевски. Открих Висшето военно училище, пожарната команда, полицията, пощенската палата с модерна телефонна централа. Взех решение за построяването на Народния театър, Синодалната палата, синагогата, духовната семинария, военния клуб, централни хали, Централна градска баня, Държавния музей, Висшето държавно рисователно училище и обсерваторията. Прокарах водопровод с Витошка вода, кръстих улиците и ги осветих нощем с 400 газови фенера. Номерирах сградите. Тази година, на 16 август, в Пловдив триумфално открих първото българско земеделческо промишлено изложение. На изложението присъстваха 24 страни, беше посетено от 160 000 души. Наградени с диплом бяха 1000 български производители и над 400 чуждестранни изложители. Лично аз представих републиката. Първия български плуг, първата българска вършачка, първия български механизиран стан, първата българска машина с автоматично действие за производство на обущарски клечки, първата българска парна машина, първата българска въздухонагнетателна помпа. Открих първата художествена изложба и първия събор на народните песни и танци. Изтеглих първия билет от първата българска държавна лотария. Ден през ден американските вестници се надпреварват да пишат за българското икономическо чудо. И всичко това направих аз, Стефан Стамболов, за 5 години. Бил съм диктатор? Да, че как няма да бъда. Този народ
беше честен, докато беше роб. Като потуши свободата, се разилня. Държавата ни се напълни с престъпници. И аз си спомнете на какво беше запричало свободното ни мило отечество на един голям затвор. Решетки навред, решетки по прозорците, решетки по вратите, решетки по балконите, решетки по витрините. Гражданите се заключваха зад решетките, а навън разбойниците вилнееха на свобода. О, тъй ли? Ама не познавате вие Стамболова. Вдигнаха армията и полицията на крак. И всички престъпници, без съд и присъда, до девето коляно, под ножа! Ама били им нарушени човешките права. Ау, баба Европа била възмутена. Санки им разбойниците спазват човешките права, като крадат и убиват. Сега в държавата ни бъде ли спокойствие и сигурност? Смее ли вече някой престъпник да надигне глава?